Добър ден, това са обедните новини на Евроньюс България. В началото да видим водещите акценти до този час. Днес е Бъдни вечер, един от най-светлите християнски семейни празници. Какви са традициите на този ден? Заради планирана атака, Германия засили сигурността около катедралата в Кьолн. В знак на солидарност с Газа, рожденото място на Божия син посреща Бъдни вечер в тишина. Преди да поеме на път, за да раздаде подаръците, дядо Коледа се гмурна в аквариум в Рио-де-Жанейро. Празнуваме един от най-светлите християнски и семейни празници Бъдни вечер. Тогава приключват и 40-дневните коледни пости. Храмовете у нас се изпълниха с вярващи още от сутринта. Семействата се събират край трапезата, а според богослова доктор Десислава Панайотова обаче, човек има склонност да забравя не само какво му казва Бог, но и кой е той самият и призванието на неговия живот. Тази забрава идва от това, че да живееш по инерция по-лесно, и да живееш вкопчен в материалното, изглежда по-надеждно. Но ние виждаме колко сме немощни, колко сме крехки, уязвими, колко несигурен е светът, в който живеем. Така е било винаги, не само сега. Човекът се вкопчва в нещо, което може да му се изплъзне много лесно. И материалната сигурност, и богатството, и мирът, ако щете. Тази година го доказа за пореден път. Именно, за голямо наше съжаление. И фактически помненето на Бога означава и помнене на самия себе си. Помненето на Бога, на този, който е светлината на света, означава да помниш, че твой път трябва да е път на светлината. И че твоята пътека е светла и от теб зависи да я извървиш по светъл начин. Сърцата ни нека бъдат ясли за младенец. Домовете ни нека бъдат пещера за Спасителя. Животът ни нека бъде онази благословена среда на кротките животни, на доверчивите пастирчета, сред които Господ избра да се яви за пръв път и винаги да благодарим на Божията майка. Тази вечер в Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски ще се проведе празнично всенощно бдение. То започва в 18 часа и ще бъде оглавено от митрополит Антоний, тъй като патриарх Неофит все още е в болница. А на Рождество Христово от 9 часа и 30 минути в Патриаршеската катедрала ще бъде отслужена празнична Василиева света литургия. Най-важните неща на празника са огъня, слънцето и дървото, както и посланията, които носят те, според етнолога Лилия Старева. На трапезата на Бъдни вечер се събира цялото семейство. Тя е постна, но богата с нечетен брой ястия. Всяко от тях има важна за българина символика, припомни Старева. На трапезата слагаме нашите желания, които отправяме в този ден сакрален, както казахме в сакралните дни, тази триизмерност на света малко се, граничността на измеренията се нарушава и се отварят портите небесни и там, надява се в чудо, най-хубавото във вярата на предците ни и във всичките ритуали е това чудо, което се очаква от тях. Та е магия, която те смятат, че може да се претвори от земните хора и да наистина, когато на трапезата се види меда, тези, които през портата евентуално ще погледнат към нашата трапеза, ще си кажат, ето тук меден живот им се иска на хората. Ако тази пита се умеси с чувството, че една красива жена от дома го меси, облечена празнично, че тя се преживява празника, тя наистина няма да е суетност, тя ще е празнична пита и ще носи и празничното си послание. Ако знаем, че когато слагаме боб, това е нашата надежда, че боба не е дрява, когато се вари и въобще всички варива, които слагаме на празничната трапеза, не е дряват. И това е нашето послание, нашата молба, нашето желание за надряване на всичко, оголемяване на късмета ни, на всичко това, което смятаме за добро.
Бъдни вечер и Коледа са празниците на надеждата. Как във Великотърновското село Обединение пазят традициите, разказват нашите кореспонденти от Старата столица. Според библейското предание на Бъдни вечер започват родилните мъки на Света Богородица. По вековна традиция на трапезата се слага нечетен брой постни ястия, а домът се прикадява, за да се прогонят злите духове. В село Обединение най-възрастният стопанин разчупва питката. Всяка къща събираха за цялото семейство и нареждаха 9 или 7 ястия на масата, като непременно трябва да има жито, боб, чесън, лук за берекет на годината. Като се събират всичките хора, се прави, се прикадява най-възрастният човек, минава стопанина и прикадява суфрата. Най-въздържният човек разчупва питата и дава, слага първото парче за Света Богородица Исус Христос, а другите разчупва на всички от семейството. За Бъдни вечер най-обикновена питка с содичка са меси и в нея се слага паричка. Във всяка къща се празнува, както и в Обединение, така и в цяла България, което е радващо. В селото се приготвят постни ястия, съхранени по рецепти от майки и баби. Трапезата не се вдига през цялата нощ, за да остане късметът в къщата. Аз имам спомен от времето на бабите и дядовците. Та на Бъдни вечер се събирахме двете семейства от страна на майка ми, от страна на баща ми. Слагаме на масата. Това е пълнени чушки с боб или с ориз, постен ориз. Но баба ми слагаше и булгур. На трапезата на Бъдни вечер задължително присъстваше тиквеника. Баба го правеше, тя стържаше, тогава нямаше стъргало, стържаше тиквата с лъжица. Обичаят повелява по време на вечерята да не се става от масата, в огъня през цялата нощ да гори дъбово или крушово дърво, наречено бъдник. Бъдни вечер и Коледа традиционно свързваме с семейния уют. А много българи се прибират от чужбина и в този час при семействата си. На летище София е Стефан Борисов, който ще ни каже каква е атмосферата там. Здравей! Здравейте от летище София, където и в този момент с полети от цял свят се прибират всички наши сънародници, които живеят зад граница. Тук на летище София ги очакват и техните семейства, за да може да съберат и заедно да отпразнуват коледните и новогодишните празници. Много емоционална обстановката тук, но повече ви предлагам да видим сега. Много наши сънародници, които живеят извън пределите на България, се връщат за коледните празници при своите семейства. Семейство Иванови чака сина си, който днес има празник. Чакаме сина си да се върне от Китай. Беше там малко на екскурзия. Очакваме го с нетърпение. Днес той е именник, има имен ден. И така да се съберем на Бъдни вечер покрай трапезата, която сме подготвили. Страхотно е. Това беше като цяло идеята на моето пътуване. Така да го организирам, че да мога да празнувам, нали, с семейството си. И да, много се радвам. Аз съм такъв семейен човек. Обичам само със семейството да си изкарвам коледните празници. Много са и хората, които очакват своите близки да се приберат за Коледа у дома. За празниците, за Коледа. А кой ви чака тук? Моята баба. Как, вие там в Берлин учите или? Сега последната година, мята абитурата. Коледа върви, ама ще се мине. Се молим. Добре, какво си пожелавате за празниците? За празниците си пожелавам много здраве за моята фамилия. И на вас ви желавам много здраве. Весели и светли празници. Пожелаваме се здраве, да сме все така заедно и щастливи. Откраднаха коледната елха в Подлеза при ЖП гара Перник. Кражбата е заснета от камерите за денонощно видеонаблюдение. Видеозаписът е направен малко преди 4 часа и 30 минути тази сутрин и ще бъде предаден на органите на реда. Община Перник ще продължи да показва публично вандалските прояви, запечатани от над 400 камери за видеонаблюдение, които работят денонощно, посочват от местната управа. А допълнителни мерки за сигурност в празничните дни са предвидени в Благоевград. Специални полицейски части с въоръжение и следови кучета охраняват възлови места в града, за да се избегнат инциденти. Мерките са превантивни.
служителите на реда са от специализираното звено за борба с тероризма към жандармерията. Те патрулират по ЖП и автогари около големите търговски центрове, коледните базари и централните площади. Преминаваме към вестите от чужбина. Германските власти засилиха сигурността около катедралата в Кьон и я претърсиха заради информация за планирана атака. Всеки посетител на храма ще бъде проверяван на влизане в него. В германския град препоръчват на посетителите да избягват обемни багажи, включително оставени без надзор, и да планират добре посещението на църковната служба днес. Всяка година милиони хора посещават катедралата в центъра на Кьон. Според германското издание Билд, властите в Австрия и Испания също са научили за подготвени атаки от ислямистка групировка в Европа. А по светите земи ще посрещнат Рождество Христово без тържества и украси. Град Витлеем, считан за рожденото място на Божия син, се отказа от празненствата заради войната в Близкия изток. Вместо тържествата, обичайни за това време от годината, Витлеем, който е считан за рожденото място на Божия син, отмени събитията и потъна в тишина. В знак на солидарност с палестинците в Газа от града показаха произведението Рождество Христово под развалините, обградено от големи камъни и бодлива тел, и го поставиха на площада в центъра, където обичайно има украсена коледна елха. Тази творба отразява това, което се случва в Газа. Връщаме се повече от 2000 години назад, когато светото семейство бяга от решението на цар Ирод и отива в Египет, за да защити Исус. Днес палестинските семейства са принудително разселени от израелската окупация в Газа и търсят безопасно място, ако изобщо има такова. Витлеем се намира на западния бряг и е под контрола на палестинската автономия. В града християни и мюсюлмани живеят заедно от десетилетия. След началото на сблъсъците между Израел и Хамас, при които до момента са загинали повече от 20 000 души, от градската управа решиха да няма нито украса, нито големи празненства. Заради липсата на посетители някои магазини не работят. Тази година Витлеем празнува Коледа по различен начин, с послание към целия свят, че Палестина страда, че Витлеем страда, че Витлеем празнува Коледа сред развалини, а не както всички други хора по света. Повече от 2 милиарда християни по света, православни и католици, отбелязват Бъдни вечер. Властите в Газа съобщават за нови атаки през последните часове. При израелски удари с дронове в Хан Юнис са загинали няколко души, сред които и дете. Жертвите на военните действия в Газа са повече от 20 000. Сред тях има и повече от 100 журналисти. Израелската армия има почти пълен оперативен контрол над Северна Газа и разширява офанзивата си на юг. От еврейската държава са арестували 200 членове на Хамас и ислямски джихад, които са били подложени на разпит. Сухопътната операция позволява цялостно унищожаване на оръжия и подземна инфраструктура. До сега силите са унищожили и конфискували около 30 000 експлозиви. Толкова са били в ръцете на Хамас, включително противотанкови ракети. Израел вече предупреди хиляди разселени в ивицата Газа да се евакуират отново, за да не се окажат на пътя на бойните действия. Този уикенд в палестинския анклав са влезли още близо 100 камиона с хуманитарна помощ от границата с Египет. А в Тел-Авив се проведе протест срещу израелското правителство, в който участваха военни и заложници, освободени от Хамас. Сега държавата трябва да направи всичко, за да върне хората, които бяха изоставени в домовете си. През последните седмици правителството не представи никаква инициатива и почти всеки ден от Газа идват само новини за мъртви. Към момента в плен на Хамас продължават да бъдат близо 130 души. Междувременно американският президент съобщи за разговор с израелския премиер, по време на който са обсъдили военната операция в Газа, но не и евентуално спиране на огъня. Съединените щати обвиниха Иран за атака по въздух срещу танкер с химикали. Според Пентагона избухнал пожар на борда на плавателния съд, който е бил нападнат край бреговете на Индия. Няма данни за сериозно пострадали.
Ирански дрон е ударил танкер с химикали в Индийския океан, съобщиха от Пентагона. Според американските власти на борда е избухнал пожар, който е бил потушен. Корабът е японска собственост и плава под флага на Либерия. Според компанията Амбри, той е пътувал от Саудитска Арабия към Индия и е свързан с Израел. В друго изявление от Централното командване на Съединените щати заявиха, че йеменските хути са изстреляли ракети в Червено море, докато американски военен кораб е свалил няколко дрона. От Техеран отрекоха да имат общо с действията на бунтовниците и критикуваха решението на Вашингтон да създаде международна операция за защита на търговията по вода. До момента в нея са се включили повече от 20 държави. Няма нужда от коалиция. Американците трябва да спрат да подкрепят престъпника Израел и ще видят по-сигурен регион с по-добри условия за пренос на енергия. За нас сигурността на региона е важна. Не искаме разширяване на войната. След началото на сблъсъците в Близкия изток, нападенията срещу товарни кораби в региона зачестиха. По-рано подкрепените от Иран бунтовници предупредиха, че ще нападат плавателни съдове, свързани с Израел, докато не се стигне до спиране на огъня в Газа. В екипажа на един от първите атакувани кораби, Galaxy Leader, има и българи. Завършваме с нещо любопитно. Преди да се отправи на дълъг път, за да раздаде подаръци на най-послушните деца, Дядо Коледа се гмурна в аквариума на Рио-де-Жанейро. С маска и кислородна бутилка, белобрадият старец остана под вода в продължение на минути. Той нахрани акулите и по-малките риби пред очите на стотици посетители, които се спряха да го поздравят през стъклата на аквариума. Дядо Коледа си имаше и помощница, която също раздаде храна на водните обитатели. Този момент преди Коледа е специален. Когато сме под вода, забелязваме как въздействаме на децата, които през цялата година виждат как водолазите хранят акулите. Но когато дядо Коледа го прави, израженията им са безценни. Изпълват сърцата ни с радост. Това бе финалът на обедната ни емисия. От нас пожелания за празнично настроение, споделено с близки и любими хора.